На 27 септември вие сте с емисията новини на регионална телевизия Добрич. Здравейте! Стара канализация, която създава проблеми на Добричлии, ще бъде включена извънредно във водния проект. Общината, ВИК и управляващите на проекта за водния цикъл ще работят съвместно за решаването на проблема. Ситуацията по улица Димитър Списаревски в Добрич продължава да е аварийна, съобщиха на брифинг в общината. Въпреки предприетите мерки след 17 декември миналата година, когато бяха наводнени няколко къщи, водата от канализацията избива заради невъзвратимо амортизираните тръби. Това няма връзка с водния проект. В този участък водния проект засягаше само водопроводите. Архитект Коларов припомни, че по време на изкупните работи се установи авария върху много по-дълъг участък. Проблема започва още от участъка в близост до училище Христо Ботев на улица Цар Петър и булевард Добруджа. Има един колектор канализационен, който минава под булевард Добруджа и тук се включва именно в следващия колектор по Димитър Списаревски. По цялата тази дължина от училище Христо Ботев до Хан Тервил и Димитър Списаревски канализационните тръби са до такава степен амортизирани и износени, че водата всъщност не тече вътре в тях, а извън тях и ерозира земята. Под земята има най-вероятно пещери. Необходимо е трайно решение на проблема. И в момента в нашите планове то минава през включване на този участък от канализацията за подмяна в рамките на лот 1 на водния цикъл. Защо до сега канализацията в този участък не е намерила своето място във водния проект? В края на 2016 година е подписан договор за безвъзмездна помощ, когато са определени параметрите на водния проект и са защитени пред управляващия орган. До тогава са правени много проучвания от страна на общината по канализационната система, съвместно с оператора. И този проблем с улица Списаревски не е стоял тогава на дневен ред. Този проблем ескалира, бих казал, през последните месеци и това е така наречената аварийна ситуация. Ние ходихме няколко пъти на място, даже преди малко бяхме там, където хората казаха, че даже отстрани от тротуара избликва вода, която няма как да е питейна вода, това е или дъждовна, или канализационна вода. Понеже и там улицата е с доста голям наклон и събира голяма част от водосбора на дъждовете. И в един момент се получава такъв рязък прилив на вода. ВИК ще се действа за решаването на проблема. Ние се бяхме събрали преди няколко дена, за да се опитаме кардинално да решим този проблем, като казаха колегите, че може да бъде включен в лот 1. И искаха мнението на нашата институция. Нашите инженери се изказаха, дадаха своето мнение в участъци, където е компрометирана и откъде трябва да се направи промяната. Колегите в най-кратки срокове, с съдействие и от нашата институция, ще успеят, предполагам, да реализират тази промяна в проекта. Конкретният участък ще бъде включен в лот 1 приоритетно, за да може да бъде завършен до края на тази година, а средствата за него ще дойдат от бюджета по проекта за непредвидени разходи. Абе, не мога да изляза тук да вънка да се със прокотка. Не мога да изляза. Малко чекал да сложа тежката тези. Газовата уредба на взривеното на Добричката бензиностанция такси е била самоделно преработена. Това съобщи на брифинг днес Златко Тодоров, изпълняващ функцията на окръжен прокурор. Самоделно преработване на газовата уредба на таксиметровия автомобил е причината за взрива в бензиностанцията на пътя за Варна, който отне живота на 67-годишна жена. Припомняме, че инцидентът възникна на 14 септември около 20 часа. Пострадаха две жени, майка и дъщеря, които бяха транспортирани в Добричката болница. По-късно майката, която е стояла на задната седалка, почина. Самоделно е била преработена метановата уредба. Значи първоначално на този автомобил е имало поставена, да го кажа, уредба, автомобилна газова уредба за метан. Собственика на автомобила сам се е приправил газовата уредба. Сина на починалата жена. Собственикът на автомобила сам заменил метановата бутилка с друга за газ пропан-бутан.
пламъци, пожари няма. Просто има механично разкъсване на бутилката следствие на различния вид гориво, което се влага в тая бутилка с различно налягане. Метана работи на около 200 атмосфери, пропан-бутана е на около 20 атмосфери. Просто това гориво, което метана е влязло в бутилката за пропан-газ, тя не е издържала, защото налягането е много голямо. Жената, която е управлявала автомобила, е разказала, че по навик е спряла пред колонката за метан. От Държавната агенция по метрология и технически надзор не са констатирани нередности на самата бензиностанция. Разследването по делото продължава. Всички училища по изкуствата в България ще облекчат достъпа до образователната система на големите творци в различни сфери, съобщи в Балчик министърът на културата Боил Банов. Той участва в дискусиите по темата заедно с директорите на 23-те средни училища в Двореца. Министър Банов призна, че скандалът с оперната прима Дарина Такова преди месец е отключил дискусията и приемането на нови правила. Тоест, фокуса категорично във всичките ни училища става качествата, биографията, възможностите на човека, който има желание да преподава. А не дали към момента на кандидатстването си, за да заеме длъжността преподавател в някои от нашите училища, ние да искаме от него, кой е бил бевец, да изпее някакви песни, кой е бил танцор, да ни изтанцува нещо. Един кандидат с консерватория ми, той е завършил консерватория, какво да го караш да пее? Какво ще ти изпее повече, което ще кажеш? Аха, този пее по-добре от другия. Ами то е важно какви качества има вече другите нива на изпита. Какви качества има на... да общува с децата, какви качества има като преподавател, дали точно като педагог. Нали? Това е важното. В момента, в който има консерватория, мислиш, че са равни. От друга страна, директорите предложиха една много сериозна и качествена идея, която аз ще подкрепя веднага. Министерството в новия бюджет ще създаде фонд, програма, да го наречем, в който да подпомага проекти на нашите училища по изкуства, в които те под формата на майсторски класове, например, и други подобни, да могат да канят големи български звезди, да го кажем. И наистина да дадем ясен знак на всички можещи, успели, доказани хора, че уважаваме труда им и те имат място при нас и при нашите деца. Министърът на младежта и спорта Красен Кралев ще присъства на официалното откриване на ремонтираната лекоатлетическа зала Добротица в Добрич. Събитието ще се проведе на 28 септември от 11 часа в спортния комплекс. Това бяха акцентите ни за днес. Останете с програмата на телевизия Добрич. Служба по трудова медицина Viva Phoenix. Професионално здраве и безопасност на работното място. Оценка на риска в помощ на служителите и работодателя. Анализ на здравословното състояние на служителите. Обучение по безопасност при работа. Висококачествени услуги, промотиращи здравословни и безопасни условия на труд. Град Добрич, улица България, номер 5. Телефон за контакт 058-602-028. Голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност, денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ, бърза реакция с мобилни екипи, монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение, инкасова дейност и персонална охрана.
ВСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана.